Motherfucker! Never mind. President. Good girl. Never mind. Oh, boy, Спусна боя мен. Имаше боя. Тази бомбоклата си би с някаква пиянка. Що? Не знам. Ще ти двамата са пияни на буклук. Ще... Брато повтаря. Бомбоклат. А ти еба майката. Брато, дървото за агро. Аз съм българин. I was thinking it's not a foreigner having this. When I have one book, everything.